Днес гледаме прекъснати отношения с 5 въпроса. Текуща ситуация. Енергия на мъжа към жената. Енергия на жената към мъжа. Реална причина за прекъсване на отношенията. Кой е в основата на всичко. И развитие до 3 месеца. Започваме с първият въпрос. Текуща ситуация. Подреждаме. Въпрос номер 2. Енергия на мъжа към жената. Енергия на жената към мъжа. Реална причина за прекъсване на отношенията. И кой или какво е в основата на всичко. И развитие на ситуацията до 3 месеца. Така, развитие 3 месеца. Текуща ситуация. Казахме, че говорим за прекъснати отношения, но сега ще искаме малко повече информация за цялата ситуация. Излиза ни картата на котвата, която ни дава статика като енергия. Детелини и конник. Говорим за прекъснати отношения, но текущата ситуация е, че първо някой може би се опитва от двамата във връзката да комуникира с другия. Съответно, другата страна малко не е много пасивна е. Другата страна е пасивна. Отношенията може да са прекъснати заради физическо отдалечаване на някой от партньорите, заради някаква друга възможност или шанс, който му е предоставен. Трябва ли да знаем още нещо за текущата ситуация? Така, това, което още трябва да знаем за текущата ситуация, наистина тук има някаква промяна, някой е заминал някъде или се е отдалечил емоционално от другия. Другото, което трябва да знаем е, че може да има проява на ревност и на агресия от страна на мъжа. Агресия, казвам, в най-така силната проява на енергията на мечката. Така или иначе може да има някакви негативни емоции от страна на мъжа. Докато тук според мен по-скоро жената е отишла някъде другаде. Така, втори въпрос имаме. Енергия на мъжа към жената в настоящия момент. Енергия на мъжа към жената, мъжа стои и чака. Мъжа стои и чака. Искаше ми се да каже верен като куче, не знам за колко човек ще се отнася, но така или иначе мъжа стои и чака. И какво чака? Всъщност мъжа стои и чака жената да му предостави някаква възможност за
действие и да му предостави някакъв ключ, чрез който да може тази ситуация да бъде продължена или изяснена по някакъв начин. Какво още трябва да знаем за енергията на мъжа към жената? Ами, какво още трябва да знаем? Сега, за някой може да се разиграе като мъжа е емоционален. Мъжа търси вариант, но при някой от вас мъжът търси този вариант и някъде другаде. Тоест, докато стои и чака, някак си енергията ми върви, че си запълва емоциите и времето и на още едно място. Трети въпрос, имаме енергия на жената към мъжа. Енергия на жената към мъжа. Жената на 100% е влюбена. На 100% има емоция, има чувства. Има желание нещата да продължат. Така. Жената е влюбена. Жената обаче в цялата история тя има и получава някакъв ресурс от този мъж. Имаме емоции, имаме вътрешно желание, имаме влюбеност от страна на жената, но тя си притегля и възможностите, т.е. с прекъсването на тези отношения тя е загубила и някакъв ресурс, който е получавала чрез мъжа. Дали са били емоции, дали е финансов ресурс, това няма никакво значение, т.е. жената си търси и ресурса. Също енергия на жената към мъжа. Жената чака разговор. Жената чака някаква комуникация, някакво изясняване, но тук има и втора линия. Самите отношения по някакъв начин може да са обвързани с работа. Така, четвърти въпрос имаме реална причина за прекъсване на отношенията. Реална причина за прекъсване на отношенията ни излиза абсолютно директно и буквално триъгълник. Както всеки път припомням, този триъгълник не е задължително да бъде третата страна, друг мъж или друга жена. Може да бъде работа, кариера, роднини, майки, свекърви и всеки друг трети възможен фактор, който влияе по някакъв начин на отношенията. Но така или иначе, реална причина за прекъсването на тези отношения е трета страна. За всеки ще се проиграе по различен начин коя е третата страна. Имаме обида в цялата история. Обърнали сме си гръб в гръб. Някой се опитва обаче тук да надделява над другия по някакъв начин. Така, още за реалната причина, макар че това беше напълно достатъчно. Още малко за реалната причина. Сега, първо,
Някой от вас двамата трябва да е благодарен реално, че това се е случило. Защото то е било справедливо. Няма да изкарам картата, тъй като другата ми е малко разголена. Така или иначе цялата ситуация е справедлива. Тоест, чрез тази ситуация в тези отношения се слага някакъв баланс. Трябва да сте благодарни, то не само някой, а и двамата в тези отношения трябва да са благодарни за създалата ситуация, тъй като най-вероятно ще преоцените цялата си връзка, взаимоотношенията си. Ще разберете, че всъщност се държите за нещо, което може би не е вашето. И резултата от цялата тази история в крайна сметка ще бъде в ваша полза. Независимо от това в момента колко ви е болно, колко ви е тежко, в какво блато се намирате, резултата за вас ще бъде благодарност. Тоест някой ден вие ще сте благодарни за тази ситуация и за развитието на тези отношения. И имаме последен въпрос. Развитие на тези отношения до 3 месеца. Излиза ни карта коса, гроб и конник. Тези отношения няма да имат развитие. Тези отношения няма да имат развитие, защото ще се появи друга различна ситуация, която просто ще ги направи по-малко важни. Така. Какво ще се появи? Ще се появи за дамите, много възможно да се появи друг човек в живота им, който ще е ориентиран към създаване на семейство. За други ще се появи излизането на нещо наяве, което те към този момент не знаят. Ситуацията като цяло ще бъде остра и тежка. До 3 месеца ще се развие, т.е. тези прекъснати отношения ще имат продължение, не, но някакво ново развитие. Това ново развитие, повечето от вас ще, много малка част от вас ще създадат тези отношения съвсем от начало и на ново ниво. За повечето мисля, че просто ще се появи друг човек и жената. Имаме за втори път карта ключ ни излиза. Ситуацията тук по-скоро е за жената. Тя просто ще намери своя нов път. Чрез тези отношения, чрез този опит и чрез тази болка, тя по някакъв начин в сфера отношения ще стигне на друго ниво, по-осъзнато и ще в потока ми тече, че просто ще осъзнае, че това не е нещото, което търси и ще се пренасочи в друга посока. Така, точно това с тези 5 въпроса може да ви бъде направено като лична консултация под същата форма в видеоформат. Всъщност това ми е консултацията на месец август. Така че това беше за общата енергия. Ще резонира не за всички. Ако някой има нужда точно от тази консултация в момента, може да ми
пише на лично съобщение.